Здравейте, приятели на Змейгорянин! Тук ще ви покажем как подравняваме терен и как правим един път. Тук имаше едни ужасни скали, един стълб, който ни пречеше на транспортната дейност вътре в обекта и ние го примахнахме. Нищо не може да ни спре. И ето тук правим един хубав път, който ще можем да придвижваме камиони и тежка техника. Така че там, където няма път, Змейгорянин проправя път, правим път и продължаваме напред. Ето до тук стига на нашия път. Тук преценихме, че е достатъчно равно, за да ни правим път. И ето виждате тук как багерчето работи. И ето още един стълб, който ще ни пречи. В момента го подкопаваме, защото едно време по комунизма яко се е ляло бетон, не са пестили бетона и трябва да се наложи. Ето го виждате как пада. Сега ще извадим и бетонната основа. Всъщност може да се наложи да не я вадим, зависи, просто да изравним терена. И така, ако имате подобни проблеми с неравни терени, инфраструктура, която не ви е нужна, както примерно този стар ненужен стълб, ние сме на среща, можем да дойдем и в много кратки срокове да решим вашите проблеми. А това е и част от тоталната трансформация на този двор. Както виждате, ненужните колони растителност се събират на камари, за да бъдат извозени по пътя, който строим в момента. Терена се заравня, ненужните елементи се отстраняват и така от един обрасъл селски двор тук ще стане нещо много красиво, много равно и много подредено. Ако искате да получавате известия как това ще се случва на етапи, абонирайте се на нашия канал, коментирайте, натиснете камбаната. По този начин ще получавате известия за всеки наш нов клип. Довиждане, приятели!